Лудогорец също ЦСКА. Каквото и да кажем за този матч, каквото и да кажем генерално за това съперничество, все ще бъде малко. Опитахме се да погледнем през няколко различни гледни точки, през няколко различни ъгъла за задаващия се матч. Сега повече от ясно е, че и Лудогорец, и ЦСКА са далеч от най-блясковото си състояние. И ако червените вече са аут от евротурнирите, нещо, което донесе голямо разочарование на всички в Борисовата градина, стигна се и така до напрежение между футболисти и фенове. Изобщо на армията към момента нещата определено не вървят във вярната посока поради една или друга причина. То Лудогорец на свой ред продължава да има своите евроангажименти, като само преди няколко дни тима воден от Ивайло Петев отстъпи пред Астана в първия матч между двата отбора в квалификациите на Лига Европа. Преди всичко останало ще видим едно видео, което е чисто и просто статистическо противопоставяне между двата отбора, след което ще продължим по темата. Една точка. Толкова разделило Лудогорец и ЦСКА в края на миналата кампания, в която орлите спечелиха 12-та си поредна шампионска титла. Макар и рано през сезона, преди срещата в неделя играчите на Ивайло Петев и Нестор Ел Маестро отново са на една точка едни от други след грешните стъпки в двата лагера от началото на новия шампионат. Пет загуби. Точно толкова има Лудогорец в двубоите си от първи кръг на първенството от 2011 година насам. Три от тях дойдоха срещу отбори, които дебютираха в най-високото ниво на българския футбол. Десет сезона. В 10 случая от 2011 година насам ЦСКА не е успявал да победи Лудогорец в рамките на един сезон при два или повече двубоя между двата отбора. През миналата кампания армейците записаха две поражения и едно равенство срещу орлите. Негативна серия, която се оказа в основата на загубената титла. Нула загуби. Ивайло Петев е непобеден в двубоите си като наставник на Лудогорец срещу ЦСКА. В 6 блъсъка той е записал 3 победи и 3 равенства при голова разлика 7-4 в полза на орлите. Неговият съперник в неделния ден, Нестор Ел Маестро, пък се е изправил 2 пъти срещу отбора от Разград, като все още не е успявал да го победи, записвайки поражение с 0-1 и равенство 1-1 при първия си престой начело на армейците през сезон 2018-2019. Това е броят на сблъсъците между Лудогорец и ЦСКА в елита на България до този момент. Тях орлите са стигнали до 18 победи, армейците до 4, а в 14 случая двата отбора са завършвали наравно при голова разлика 48-22 в полза на отбора от Разград. Най-общо казано, смазващо е предимството, което Лудогорец има в преките мачове срещу ЦСКА в исторически план. Сега обърнахме внимание на статистиката, ще насочим поглед естествено и към двата лагера. Първо към този на домакините. Пред нашата камера застана Руан Крус, така новопривлечения нападател, който трябва да влезе образно казано в обувките на Игор Тяго и да носи попаденията за Лудогорец. Той вече откри своята голова сметка с екипа на зелените. Ето и неговите очаквания за предстоящия сблъсък. Лудогорец срещу ЦСКА. Дерби, което няма нужда от представяне. Дерби, което решава съдбата на треньори, футболисти, а в последните години и на титлата в родния футбол. Дерби, което може да определи в коя посока ще тръгне сезона на един от двата отбора, ако загуби, макар и двубоят да е едва от петият кръг. А в последните години главна действаща роля в мачовете между зелени и червени винаги има централният нападател. Последните 4 срещи между двата тима Лудогорец има 3 победи и едно равенство. Тези двубои атаката на орлите бе водена от Игор Тиаго или Матиас Тисера. От 10 отбелязани попадения в тези 4 срещи, бразилецът и аржентинецът са вкарали половината от тях. Сега шампионите имат ново острие. Това е Руан Фелипе Родригес де Соуса Крус. 22-годишният таран дойде от Сантош и още при дебюта си срещу Ботев Враца отбелязи първото си попадение с зеления екип.
Много съм щастлив, че успях да вкарам гол, но съм още по-радостен, че победихме. Бях много добре прият в отбора, а това, че има и други мои сънародници в Лудогорец, беше само в мой плюс. И те ми помогнаха за по-бързата аклиматизация. Руан Крус разкри и имал ли е колебания да приеме офертата на Лудогорец. Винаги съм имал желанието да играя в Европа и когато дойде офертата, не съм имал никакви колебания, а веднага приех да дойда в България. Бразилецът трябва да замести неговия сънародник в нападението Игор Тиаго, който отбеляза 21 попадения за зеления екип. Не съм сигурен колко гола точно е вкарал Игор Тиаго за Лудогорец. Просто се надявам да отбележа повече от него и едно е сигурно – ще се постарая да го направя. Макар и отскоро в България, кариоката вече знае какво представляват срещите между Лудогорец и ЦСКА. Знам, че това е голямо дерби. Със сигурност ще бъдем пределно мотивирани и ние ще играем на върха на възможностите си. Разбира се, че ще направим всичко възможно, за да спечелим тази среща. Руан Крус печели една награда за играч на мача, а бразилецът показа самочувствие, че тепърва ще има още такива за него. Вече съм отделил място, където ще мога да колекционирам всички бъдещи награди. Добре. Не му отне, най-общо казано, на Руан Крус да отбележи своя първи гол с екипа на Лудогорец и той със сигурност ще се надява отново да бъде сред голмайсторите тогава, когато тимът му се изправи срещу ЦСКА в неделя вечерта. По отношение на червените, там безкрайно турбулентни и безкрайно интересни събития, откакто сезона започна. Рано-рано в рамките на кампанията се стигна, поне по мое скромно мнение, до изненадваща треньорска рокада. Нестор Ел Маестро се завърна обратно на армията с идеята да нормализира обстановката, защо не да подобри резултатите. Изобщо доста обширно, бих казал и доста интересно и детално интервю даде вчера Несторо Ел Маестро за предаването Думата на футбола. Ето акцентите от въпросните му думи. Трудните дни в ЦСКА не свършват. Напрежението в клуба след лошия старт на сезона, както в ФБТ Лига, така и в Европа, доведоха до множество неприятни сцени на армията и треньорска смяна. Саша Илич направи подготовката и селекцията за новия шампионат, но бързо отстъпи мястото си на познатия у нас Нестор Ел Маестро. Роденият в Белград специалист пое клуба в изключително лош момент и втория му период започнан с кошмарното 0-4 в Румъния. Победата така и не дойде и в първия мач под негово ръководство срещу Славия в родното първенство и нещата продължават да се влошават. Ел Маестро обаче знае какво е необходимо на тима, за да тръгне нагоре. Със сигурност не съм имал никакви колебания. Имах някои семейни проблеми по отношение на това дали да приема. Разбира се, това е изцяло мое решение, но семейството ми очакваше всичко това да бъде обсъдено предварително, но те бяха просто информирани, че пътувам за България и че ще подпиша с ЦСКА. Независимо от играчи, с които ЦСКА разполага, независимо от ситуацията, в която се намира клуба, целите тук винаги са високи и едни и същи и нищо друго не се приема добре. Човек трябва да приеме това и да се опита да го постигне, така че трябва да спечелим всичко възможно. Първият престой на Ел Маестро ще се запомни с силния тим, който той изгради и бе близо до Лудогорец. ЦСКА се оказа трамплин за специалиста и след това той работи в Австрия, Саудитска Арабия и Турция, което със сигурност му е дало още повече опит и рутина. Нямахме оптималния старт на сезона, това е сигурно. Това ще прозвучи като извинение и аз не искам да бъде така, но мисля, че заради малкото време между края на миналия сезон и началото на този, ние трябваше да се подготвим по-добре в предсезонната подготовка. И физически също. Истината е, че подготовката и работата, която отбора е свършил през юли, очевидно се отразява на играта и на старта на сезона и това е видно от резултатите. Не мисля, че има проблем с качествата на новите попълнения, защото аз виждам, че те са силни играчи. Вярвам, че клубът е свършил добра работа около трансферите, в които аз не съм бил замесен. На всички тези играчи ще им бъде дадено време за адаптация към начина на живот в България и футбола тук. И когато всичко това мине, съм убеден, че ние ще имаме сериозна роля през сезона. На терена трябва да се подобрим в почти всеки аспект. От моя гледна точка всичко трябва да бъде различно, защото искам тимът да приеме моята идентичност и философия. Това е процеса. Подобряваме се с всеки изминал ден и тренировка. Видно е, че се нуждаем от повече динамика, генерално заради стилът на игра, който искам да практикуваме.
Тежък момент. ЦСКА се изправя срещу Лудогорец. Матч, който може да преобърне нещата и при победа ситуацията да се успокои. Дали обаче шампионите са подходящия съперник в момента? Не знам. Може би идва в най-подходящия момент. Попитайте ме отново в понеделник. Ако можех да избирам, бих искал повече време с отбора за подготовка, а и още малко време, в което някои от ключовите ни играчи да се възстановят. Реално бих казал, че имаме 4 контузени футболисти, които биха били в стартовия състав срещу Лудогорец. И това със сигурност се явява проблем. При предишния си престой в ЦСКА Ел Маестро можеше да разчита на звездата на родния футбол Кирил Десподов. Двамата бяха заедно на армията, а след това е в Штурмград. Сега Десподов е капитан на Лудогорец и ще е сериозен проблем за треньора на ЦСКА. И двамата обаче знаят колко полезни са си били взаимно през годините. Последните няколко години Кирил се утвърди като най-постоянния офанзивен футболист в България. Статистиката му показва ясно неговото качество. Той е главната опасност в един отбор, който има голям набор от качествени играчи в своята атака. Дали Ел Маестро знае как да спре Десподов, ще разберем в неделя. Тогава ще видим дали ЦСКА може да тръгне по нов път през този сезон или напрежението на армията ще се увеличи при още един матч без победа. Честно казано, нямам никакво съмнение, че напрежението на армията ще се увеличи, ако ЦСКА загуби в неделя вечер в Разград. Категорично обаче пред Несторе Ел Маестро и неговите футболисти се задава безкрайно труден тест. Няма съмнение около още нещо. Насочваме се покрай новините към двата състава. Та, нямам съмнение, че този двубой може да изпрати, спрямо разбира се, разнопосочен резултат, на който може да станем свидетели в едната или другата насока, да изпрати сезона, било то на Лудогорец, било то на ЦСКА в съвсем различна насока. Наистина ще бъде безкрайно интересно в Разград, макар да се намираме в началото на сезона. Лудогорец отстъпи пред Астана с 1-2 в първия матч между двата отбора. Следващия четвъртък, в бой, който ще ви покажем в пряко предаване, ще се изиграе и реванш на Хювефарма Арена. Сонко Сюнберг се разписа срещу Астана. Това беше и негов дебютен гол с екипа на разградчани. В 8 поредни домакинства Лудогорец няма загуба, визира мачове, които са в шампионата. Появиха се информации, че Лудогорец по всяка вероятност ще продаде Мануел Шоу на Макаби Хайфа. Предстои да разберем дали ще е така. Що се отнася до ЦСКА? Там лазарета е пълен с футболисти. В това число попадат Юрген Матай, Брайан Морено, Брадли Деноер и Марселино Кариасо. Майкъл Естрада пък продължава да се готви индивидуално. Той трябва да сваля килограми, трябва да влиза в по-добра кондиция, така че ще видим и за него колко време ще е необходимо, докато навлезе в най-добрата си спортна форма. ЦСКА няма победа в предишните си 9 шампионатни гостувания в Разград, а Несторе Ел Маестро има загуба и равенство срещу Лудогорец при първия си престой при червените в есента на 2018 година.